Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой гост и събеседник, а и ваш гост, ще бъде Ерол Доранов. Той е българин, наш сънародник, живее в Германия. Завършил е Пощенски университет в София. От много години живее в Германия и с него ми се иска да започнем една тема. По-скоро да продължим една тема. За мое голямо съжаление, оказа се, че от известните личности, публично известните личности, които коментират този въпрос, се оказва сравнително трудно да намеря желаещ събеседник, с когото да обсъдиме темата. А темата е за българите с различни имена. Тя стана популярна напоследък. Периодично тази тема изплува сякаш. Много често, за съжаление, и в криминалните хроники, като се акцентира върху различието, независимо дали то е на основата на името или на етническата група, към която принадлежи героя от криминалната новина, но темата е за българите с различни имена. И тя напоследък стана популярна покрай успеха на прекрасното момиче Нургюл Салимова, която спечели сърцата на всички българи с това, че стигна до финала, не успя да вземе световната купа, но със сигурност спечели симпатията на мнозина в България със своя успех в шахмата. А шахмата, както знаете, е индивидуален, много интелектуален спорт и предполага наистина, предполага човек да, така да може да ползва това вещество, което се намира между скулите му, да може да използва своя ум. Но днешният ми събеседник, Ерол Доранов, ме провокира с един свой статус. И по тази тема ще поговорим. Статуса във Фейсбук, който той написа, беше нещо в смисъл такъв, че когато говорим за други известни имена в България, ние подчертаваме това, че еди кой си е арменец, еди кой си е ром, примерно, и така нататък. Но в случая се появи едно такова мнение, че тя не е туркиня, Нургюл Салимова, а е българка. Сега, тук моето разбиране е, че България е гражданска нация и като такава всеки един, независимо от неговото име, от неговия етнос, от неговия произход и всички други характеристики по принципа, на които можем да разделим хората, са второстепенни. Първото нещо, което ни свързва всички нас, е, че ние сме български граждани. Но и аргумента на Ерол също е валиден и с него ще поговорим тази вечер в Контракоментар именно по този въпрос. Дойде ли момента, в който ние ще се отнасяме към нашите сънародници, хората с различни имена, по правилния, по подходящия начин за една държава, чиято нация се основава именно на този принцип. Всеки един, който е български гражданин, е българин. Или още има какво да говорим по тази тема, със сигурност разговорът ще бъде интересен, тъй като Ерол има какво да каже. Ерол, между другото, е турско име, означава силен. Та с него ще поговорим по тази тема. Аз цена вашето време. Знам, че то е ценно и за вас. Започваме веднага. Преди това, разбира се, бъдете активни на канала на Контракоментар. Споделяйте видеото, абонирайте се, сложете по един лайк, ако ви харесва съдържанието, пишете коментари. Колкото по-активни сте на канала, толкова по-голяма е вероятността YouTube да препоръча съдържанието и на хора, които още не са стигли до Контракоментар. Това първо. И второ, разбира се, вашата подкрепа е изключително важна. Проектът съществува благодарение на вашата подкрепа единствено. Тя може да бъде оказана през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията членство в канала или просто като използвате една от другите две възможности, които YouTube ни предоставя, освен Revolut, също пропуснах да кажа, а именно опцията Super Chat, активна по време на живото излъчване на епизодите, и Super Thanks, когато гледате епизодите на запис. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на Културен център G8, място за европейско художествено кино. Започваме веднага след техния рекламен спот, а вие си запишете техния уебсайт, разгледайте им програмата и си изберете някой хубав филм от програмата на G8. Ето ги G8 и започва разговора с Ерол Доранов.
Това бяха Г8. Ето го и днешния ми събеседник. С него ще поговорим малко именно по тази тема, която току-що обявих. Българите с различни имена. Ето го. Здравей! Чуваме ли се? Здравейте! Благодаря ти, че прие... Добър ден! Благодаря за това, че прие поканата за този разговор. Наистина ми се струва, че успеха на Нургюл е подходящ момент, в който да продължим. Не да го започнем. Сигурен съм, че няма и да го довършим. Но да продължим този разговор. Искам и се да започнем малко обаче от това, което казах някъде по време на уводните си думи. Ти живееш в Германия с българския паспорт, с българското гражданство. Ти си български граждан, независимо от името, Ерол, второто и третото също са подобни. Има ли разлика наистина в начина по който третираме хората с различни имена в България и начина по който те са третирани в Германия? Третирани е лоша дума. Отношението към хората. Определено има. Определено има. Нека да започнем от там, че в българското общество след 45 години наложен комунизъм имаше едни наслагвания, една вражда, едно противопоставяне, едно отделяне. Защото самият факт и българското общество познава една част само от възродителните процеси в България. Те познават, може би, последния възродителен процес, който беше 1984-1985 година. Професор Тодор Балкански, който почина преди 3 години, има издадена книга, която се нарича Възродителни процеси и движения в България, ономия и онимия, антропология, етнография, издадена в Велико Търново 2007 година. Професор Тодор Балкански е признат учен, има негови статии, има над 450 статии, има книги, които са в Конгреса на САЩ, които са в университетите на Америка. Професорът е доказал, просто изследва всички възродителни процеси в България. Те почват още 72 година, 61 година има смяна на роми, на власти. Значи, де-факто в България има възродителни процеси. Това никой не може да го отрече и това е доказано. Тези процеси, тези възраждания, така наречени възраждания, имаха някаква политика, те целят нещо да променят в това общество на България. Значи, другарят Григор Шопов се хвали 89-та година с 1,16 милиона възродени. Той докладва това пред БКП. Това може да се види в архивите. Във всички области на България тогава последователно колко лица са сменени. И наистина много наши бивши другари се хвалят и казват, че възрастовният процес се е свършил работа. Коя работа? Каква работа? Разбирате, че в Германия това нещо не е точно в така форма, радикална форма. Името за тях не представлява голям интерес. Представлява интерес на човек какво работи, какво му бе, какво може да прави и да ти плаща редовно данъците. Българските турци, ние сме данъкоплатци в България. Ние сме лоялни граждани на България. Българските турци са умирали 1918 година, 16 година, заедно с генерал Иван Колев, под знамената на генерал Иван Колев в Добруджа, в епопеята. И доказано е, че след жертвите тогава на войната, на Първата световна война, има над 9000 загинали за България. А това е доста голяма цифра. Името е връзка на човека с твоя баща, с твоя майка, твоята майка, с твоя род, с твоите деди. Името е нещо ценно. Просто в 20 век, 21 век насилствена промяна на имена и на етноними е нещо, което е радикално, нещо, което е антихуманно и враждебно. А не беше ли... Слушам те. Нургур ясно и точно заяви, че тя се определя за туркиня, че нейното име е турско. Някои предпочитат тя да просто да тази част от нейната личност да остане малко в сянка. Иска само да е спортист, да представлява България. Тя прави това нещо. Тя го прави чудесно. Да. Това момиче просто някои хора веднага настрънаха, появиха се едни бясове, каквито същи бясове ни преживяхме и видяхме на 2 януари 1990 година.
вие казахте за вчерашния пост, разбирате, че ние сме български граждани с всички права и задължения пред България. Да. Ние сме лоялни граждани на България. И това искам да подчертая. Каза нещо за зимата на 90-та година. Какво имаше предвид? Точно. Да, имам предвид, може би ти си пропуснал днешния ми пост, който беше точно за... Възможно е да извинявам се за което, да? Да. Аз го написах преди 2-3 часа. Значи, другарят Спас Колев на 2 януари 1990 година започва масовите процеси. Той е един от инициаторите и провокаторите в тези процеси, които са в София. Той се води като представител на вузовските студентски комитети и един от най-активните. Да. Евгений Михайлов, камерата на Евгений Михайлов успява да го хване в тези конспиративни моменти и провокативни моменти. Навярно знаеш масовата истерия против връщането имената, а решението е на самата БКП. Решението на БКП за връщане на имената е 29 декември 1989 година. Да. И Спас Колев и самата истерия против връщането имената не е само в София, тя е в Разград, тя е в Шумен, тя е в Хасково. Това беше една от най-големите трагедии тогава за нас. А не самия възрастен процес. Просто виждаш приятели, съседи, съученици, студенти на тези протести против връщането на имената. Това беше втори удар за нас. Това беше второ покусяване. И Спас Колев в момента е един от председателите на БСП Седника. Той беше и в комитета за изборите 2016 година при кандидатурата на Румен Радев. Точно аз така, ровя в архива си, за да извада, имам такава снимка негова. Слушам те, да, той наистина беше, сега ще я покажа на екрана. За съжаление, ти няма да можеш да я видиш, тъй като връзката е така. А, не, да, ето, но после ще показваме в момента. Тя е много малка тази снимка, нали, вижда се на екрана. Румен Радев, Илияна Йотева, Дорадев, мисля, че е жена му Радева и точно между него и Илияна Йотова, може би ще мога да увелича малко снимката, да се види по-добре. Да, крачи надолу по стълбите, крачи Спас Колев. В момента не ме вижда, защото съм спрял, нали, моята камера. Слушам те, да, той наистина беше, той е така одиозна фигура от ранните години на прехода. Аз го помня от тогава още. С него съм поспорвал по разни поводи и причини в Фейсбук основно. Направо ми е впечатление с неговото доста невъзпитано езиково поведение, да го кажа така. Да, той наистина е знаков за тези ранни първите месеци, седмици, година на прехода. За щастие, струва ми се, не е никога бил на преден план в обществено-политическия ни живот, но това е само от моята гледна точка. Кажи още, прекъснах те, слушам те. Ами, точно тези протести бяха организирани от една прослойка. От една прослойка, може би кажа, една радикална прослойка в БТП, която може би целеше именно чрез турците в България и чрез този антагонизъм да прекарат свои цели и интереси. Какви бяха целите? Точно преди, 2 дена преди създаване на ДПС, да стане провокация, че Константин Тренчев е турчин, че ни една част от лидерите на СДС са турци, брадясели, не знам си кои. Беше история и беше използван именно този радикален националистически дух и бяс на някои хора. Просто те бяха така възпитани, че турците са лоши, че турците са това. А тези хора са били дънкопаци, тези хора гледаха 30 години, 40 години, може би 80 години, целия 20 век тютюнът на България. България чрез този тютюн и чрез това земеделие на тези хора внасяше годишно, може би, над 1 милиард долара в своята храна. Българските турци, да кажем, българските граждани са турски имена, българските поданици за едно време в царство България, са били винаги лоялни, защото до 1984 година ние нямахме право на... Ние нямахме живот в редовната армия. Никой не виждаше своето бъдеще в редовната армия на България.
До Да, те бяха, по правило бяха кашимерия, това всички го знаем, бяха кашиците Да, по правило. ами Така е. точно нашите бащи и деди, както казах, загиваха заедно с генерал Иван Колев в планината на България и се бореха за България. След това нашите деди, бащи, построиха с много труд пътища, жепелини, язовири и в царство в България и след 9 септември. Това е факт. Това всичко го знаем. Ако се върнем обаче на темата, аз наистина съм провокиран от, в добрия смисъл на думата, провокиран от това, което написа преди вчера. Да, ти си прав, че ако за едни, примерно за, как му беше името, псевдонима на Кивор Киворкян, агент Димитър ли беше? Димитър, мисля, че му беше да, агентурното име от да, ДС. Да. Тоест, ако за агент Димитър, нали, примерно можем да подчертаем, че той е арменец, защо да не можем за Нургюл да подчертаем, че тя е туркиня? Но от друга страна, моят акцент е, и тук има лек така дисонанс сякаш, е, че всички ние, независимо дали е някой циганин, турчин, влах, помак, румънец, грък, какъвто и да било, защото има и гърци, има много българи с гръцки имена в България, да не посочвам, нали, познати са, Диспина, примерно, е познато женско име в България и други подобни има. Те са български граждани, щом са в България, в тази чиста и свята република, както апостол я определя, всички те са равни пред закона, Търновската конституция и така нататък. Нали? Тоест, защо трябва да се акцентира това? Това е въпросът провокативния, който ти го връщам на теб. Защо трябва да се акцентира в случая, че тя е туркиня? Тъй както се акцентира, че еди кой си арменец или, аз не знам, някаква друга група. Защото в нашата конституция е записано, че самоопределението на индивида е негово свещено конституционно право. Всеки може да се определя за влах, за каракачанин, за тучин, за евреин, за арменец. Това е свещено право на самия индивид. Ние се раждаме такива. И промяната, които някой иска да наложат след насилие, вече е демоде. Тя вече отмира. А не, че няма настройки и в Германия, и в Европа, националистически популистски настроения, защото след COVID и войната в Украина, европейският обедня. Той обедня, това е факт. Обедня и България, обедня и германеца, обедня и холандеца и австрийца. И живея в Германия, има наблюдение АФТ, тяхната популистска партия, която е пропутинистка, мога да кажа, проруска партия, беше между 9 и 10% на последните избори. Вече 2 години война, тя скочи на 20% и е в момента втора сила. Втора сила в Германия. Да, наскоро, точно това ще я кажа, наскоро Костадинов беше известен със своя псевдоним Прякор Копейкин. Беше в Германия, той така демонстрира в Словакия с техния на аналогичната словашка партия също се така демонстративно показва добри отношения. Но аз мисля, че казуса с отношението към българските турци така предхожда много във времето предхожда появата на политическата сцена на Костадинов. Ще поговорим и за него, няма да избягам от тази тема. Ако се върнем тук, т.е. доколкото разбирам това, което казваш, че сегрегацията, отделянето, посочването, маргинализирането на тази общност на българските турци, съгласен ли с този израз между българските турци? Аз говорих и с Михаил Иванов, бившия... Знам го, да, познаваме се, да. Той беше съветник на Желев по етническите въпроси. Да. Говорих по този въпрос и с спокойния Емил Роберт Коен. Имах наблюдение и преки контакти с двамата. Спорихме и с Михаил Иванов по този термин. Български турци, български мюсюлмани, турците в България. Има ли, може да кажем, македонски българи? Не смешно, нали? Може да кажем украински българи. Ние не искаме нищо повече или по-малко, което искат, примерно, българите в Албания. Българите в Албания са не повече от 23-25 хиляди души, ама те получават от мълтинство. И хората приемат техния език, техния етнос, тяхната вера. И също видяхме в Молдова. Също не са дали и Украина едно време на това, на българската общност в Украина. Проблем при нас тези наслагвания, самата фалшива историография, която наложи Съветския съюз в България, просто
Може би да, как не я... бяхме точно опиши, разбрали опиши жадната я... лавета. Да. Причината, мисля, че е това точно жадната лавета. България и Турция бяха страни в различни сектори, в различни алианси. Помня го, да. И реално още Георги Митров говори за изследване, за промяна, за промяна на етнография, на демография. Още той говори, 48 години мисля, че говори за тези неща. Или по-рано. Има документи, които доказват, че в архивите, че той още тогава заявява, че за пресяване на население от границите и на вътрешността, за демография, за етнос и подобни неща. А за Нюргюл и за самоопределението. Да. Българското общество може би много не знае, просто не познават нашата близка история, не познават и коректно ролята на възрожденците, тяхно дело, техните успехи в Османската империя, техните успехи в Виена, в Марсилия. Доктор Петър Берон е един уникален учен, един талант, един гений на България. Този човек учи в Хайдълберг, учи и в Сорбоната. Ето, говорим за самоопределение, говорим за име, говорим за етнос, за език. Предлагано му е да остане във Франция. Той решава робът доктор Петър Берон да се върне в Османската империя. Защо? Защото има род, има деди в тази земя, които са останали, които живеят. И той остава за своето име, остава за при своя етнос, остава при своите хора, остава при своите роднини. Нали? Значи, той успява в едно будно време, в едно мрачно време, просто мрачни времена, според някои, да се пребори, да се излучи в Хайдълберг, да се излучи в Сорбоната и де-факто се връща при своя род, защото се чувства българин, защото е свързан с своята земя. Ние сме свързани с България. Както казва и покойният писател от турски происход Реджеп Кюпчу, България, аз съм твой син и твои са моите пътища. Да, този човек беше преследван не само за име, за едно ов, за Кюпчие. Държавна сигурност и лакеите им преследват този човек за промяна на името Кюпчие, значи Реджеп Кюпчие, Кюпчие значи гранчар. Той иска да се определя като Реджеп Кюпчу. А защо? А тогава му се налага името Кюпчиев. Кюпчиев, Кюпчиов. Ов, значи има по-стари корени. Ов значат славянска общност. Значат нещо, което Курникова, Малеева, нали, Ова, Ов, Ев. Човекът иска просто да бъде Реджеп Кюпчу. И той и като Кюпчу, и като Кюпчиев, пак е бил лоялен към България. Пак има приятели като Фурнаджиев, като Недялков. Бил е в тези среди човека, няма никакви проблеми. На битово ниво той няма никакви съприкосновения с държавата. Със своите приятели няма спорове, няма трагедии, няма антагонизъм. Антагонизма го налагат някои отгоре, някои, които крият нещо това нещо. Аз искам само да подчертая, че румунският президент Клаус Йоханес е етнически немец. Колко немци има в Румъния? Колко немци има в Румъния? Румъния цъфти. Не знам, да. В момента Румъния цъфти. Тя се развива с изключителни темпове. Тяхното социално осигуряване, техните пенсии са много, много по-напред от България. Който е прочитал Румъния, може да го види това нещо. А той е етнически румънец. Няма проблем в Румъния, не. Може ли това да стане в България? Не. Предлагам не. Скоро няма стане. Въпросът, който исках ти задам, е свързан с този процес на сегрегация, на маргинализиране, на изолиране. Това е, може би, най-голямата етническа общност в България. През годините обаче, сякаш нищо не се случи съществено, за да се подобри тази ситуация. И много често тук ролята на ДПС изплува като тема. Със сигурност ДПС е партия, която е високо професионална в политическо отношение. И това не е положителна оценка, това е констатация на начина, по който действа. ДПС е партия, която се грижи за своите кадри, развива ги, кариерно ги издига и така нататък. Но от друга страна, сякаш електората на ДПС е силно обвързан с партията си. Струва ми се. Ролята на ДПС в
в живота и в начина, по който в обществото се приемат хората с турски имена, с различни имена в цялостното общество в България. Каква е? Как би я определил? Защото това ни връща, извинявай, това ни връща и към на самото начало на прехода и целият този разговор около, ако щеш, начина, по който възниква ДПС и конкретно участието на една знакова личност в прехода, Ахмед Доган. ДПС е много странно, интересно и абсолютно явление в България. Всички българи казват, че ДПС е турска партия, че е етническа партия. И трябва да бъде забранена, защото ни не може да има партия на етнически принцип. И трябва да бъде забранена чрез закон. Добре, ти преди време, преди малко каза за Трънската конституция. Ами, Арсене, доказано е, то е факт. Тя е по-демократична и от Димитровската конституция, а Димитровската е по-демократична и от Живковската конституция. Странно, нали? Странно, но факт. No. Добре. Нека да не разстояваме темата чрез ДПС. Какво постигнаха българските турци, които са граждани на България, лоялни граждани на България? Значи, не може ДПС чрез два религиозни празника да защитава турските интереси. Това няма такова животно. Български турци не празнуват националните празници на Турция. Това е факт. Български турци в момента изучават само един час по майчин език, който е извън основната програма. Свободно избираема подготовка. Може ли Асене, едно дете, което е на 10, на 11 години, да учи майчин турски език, няма ли че е турски, арменски или ромски език, когато неговите връстници играят в футбол, отиват на английски, на музика или на някакъв друг спорт? Кое? Дали може? Значи, според мен това зависи... Свободно избрана подробка е след основната програма. Тя е след 13 часа. Значи, свършват четвете, децата имат пауза и отиват на свободно избираема подготовка. Аз имам документи от покойната ми майка 1948 година. Тя е учила 12 часа майчин език в основната програма. 12 часа. 11 часа. Добре, учила 11 часа майчин език и 1 час религия. Общо 12 часа. И тази програма е създадена от Министерството на образованието на България 1948 година. Аз падя нейни три свидетелства. 1948, 1949 и 50 година. За завършено първо отделение, второ отделение, трето отделение. И ако влезем в архива на МНО, Министерството на образованието в Габрово, всеки може да види тази програма. Програмата е ясна, тя е факт. Тая програма не е измислена от нас. Аз на това искам да кажа, че ДПС нищо не прави за турците в България като етнос. Говорим като етнос. Просто ДПС е една бетонна вълна, където се разбиват някои желания, някои иллюзии, някои... Не може само за религиозни празници ние да сме определени в Турция. Разбираш ли? Просто няма как да стане. Ние не празнуваме турски празници. Турция има 4-5 официални празника. Има национален празник, който днес е официален празник в Република Турция. Някой да празнува нещо такова подобно? Няма. Днеска е датата, където Мустафа Кемал разбива гърците. Колоналните си на Гърция, добре, на Франция. Някъде нещо да чуваш подобен празник, някъде го празнува в България. Няма. Ама ти това го посочваш го като проблем или като нещо положително, защото тук не мога да схвана. Мисля, че не е положително. Ние не може само да определяме българските турци като една мюсюлманска религиозна общност. Добре, ние сме мюсюлмани. Добре, аз може да съм атеист. Може да съм атеист, може да съм агностик. Защо трябва да празвам Байрам? Как аз мога да съм определен като турци? Разбрахте. От друга страна обаче, защо български граждани да празнуват турския празник национален? Аз не виждам логика в това. Нали, примерно, това не са бежанци, нали, не са емигранти. Ако да речем, украинците сега на 24 август нали, празнуваха, честваха по някакъв начин своя национален празник, Деня на независимостта, българските турци, те са български граждани, техният национален празник е българският национален празник, който и да е той, ние спорим в момента за него. Ни 3 март ли да е, 24 май ли да е, 6 септември ли да е, нали, 22 септември. Това е отделна тема. Не виждам причина. По-скоро ми се струва, ако тази общност иска да запази своя корен,
своите етнохарактеристики, грубо казано, държавата не би трябвало да им пречи, струва ми се, това би трябвало да е позицията, нали, така мисля, не знам, не съм сигурен точно, но празниците на друга държава, те са празници на тази държава, те са български граждани, не са примерно българските емигранти, дори българските емигранти в Турция по време на възродителния процес, струва ми се, те би трябвало да имат отношение към българските празници и традиции, доколкото ги касаят тях пряко. Разбираш ли ми въпроса? Тук малко се разбирам. Разбирам те много добре. България е напусната над 2 милиона свои граждани, българи, турци, няма да чем граждани, напусна България последните 20 години. Над 2 милиона са. В Берлин, ти предполагам, идваш в Германия, в Берлин на 3 март, на 24 май има хора, има танци. Госпожа Кристина Георгиева играеше хоро на 24 май пред Брюксел. Нямаш никакъв проблем. Yeah. В Европа никой не спира хората, българските хора на Коледа, на 24 май, на 3 март, на 6 септември. Да, но това хората са българи, които... Нали, това са българи, които живеят или работят в чужбина. Да. Докато ако говорим за турците в България, те са български граждани, родени тук, поколения назад може би могат да бъдат датирани и проследени като, нали, като българи, български граждани. Празниците, традициите, политическия живот, нали, на Турция или която е било съседна нам държава, не би трябвало да са толкова пряко, струва ми се, да участват в живота на... Така мисля, не знам, или бъркам? Ами, просто това, което тези права, които ни дават в Германия, в Холандия, в Белгия, да може да празваме с български знамена, да издигнем българско знаме в Белгия, в Хага, в Амстердам, в Чехия също има. При нас е табу. При нас няма това нещо. Да, да, но те са български граждани. Добре, те са български граждани в България. Това казвам. Да. Не са турски изселници в България, са български граждани в България. Ти удавя да даде въпроса за дали българската турция е правилно нещо. Дали термина, дали, да. Дали си съгласен с него, да. Да. Ами, точно това ти казвам. Може ли аз ако съм атеист, аз ако съм агностик, аз ако съм християнин, пак мога да се определям за турчин и да съм лоялен гражданин на България. Това не е проблем. И няма само един религиозен, добре, мен, какво може да ме свърза с, примерно, с моята стара праводина, както ние нямаме стара праводина. Ние българите и турците имаме стара праводина. Тя е Алтай, тя е Кавказ, тя е Сибир. Тя е нашата праводина. Имаме връзки там. Може би въпросът се върти около това наистина дали трябва държавата да даде възможност на тази общност да изучава своя майчин език, да общува на своя майчин език. Ето ти един въпрос. Често има спорове, даже в момента признавам си невежеството, не знам какво става с новините на турски език в БНТ. Щеше да има новини на украински език заради украинските беженци, май не тръгнаха или тръгнаха, ама не съвсем. С около новините на турски език също често спорим и те стават предмет, нали, тези новини на политически действия или коментари от страна на партии и лидери като Сидеров и вероятно и Копейкин се е произнесъл по този въпрос. Може би в това е въпросът всъщност. Тази общност, за да запази именно корените си, характеристиките си, да може, както ти подчерта, нали, в началото на разговора, да може да изучава своя майчин език. И около това може би трябва така да тече спора в обществото, дали или не. Твоето мнение какво е? Разбира се, това е много сериозен проблем и пропуск. Знаем, че имаме само една новина на 15 минути на турски език, което е напълно, това, напълно ограничено и почти незначително. Самата истерия срещу мис Варна, понеже тя се определя за украинка, беше доста значително. Една част от българското общество подкрепи родствената на финала, защото
Защото са русофили. Защото държат на Путин, защото държат на Русия. Да. Те са така възпитани. Може ли български граждани да подкрепят руски шахматист на финала? Добре, реално, спорно може. Обаче това не е естествено, това не е нормално явление. Те подкрепиха рускината. Срещу българката Нургюл. Имаш ли такива наистина? Тя не е туркина, тя е украинка. Тя с баща мисля, че е украинка. Не, говорим за Нургюл Саримова. Имаше ли наистина българи, които подкрепяха рускинята срещу нея, само защото тя е Нургюл, а не е, и аз не знам, а не Николина, примерно. Да, аз 30-35 не следях точно коментарите, обаче просто видях при Нечко Плачков, при мои приятели и коментари, подкрепиха рускинята. Защо? С какъв мотив? С какъв мотив? Да. Защото Нургюл е туркиня, затова ли? Еми не, защото са българи косоветикус. Защо така са възпитани? Съветикус, да. Съветикус, така е. Ами, както и да е. Нашето общество е русофилско. Нашето общество е прорус. Каза го и Решетников. Половината са съветовили, другата половина са русофили. Той го каза, не го казвам аз. Значи, в Европа и в Чехия има изследване на обществата, които са пропутински, които са проруски. Всички статистики от 2019 година показват, че нашето общество е проруско. 60%, 65%, 50% е проруско. И, обаче, виж, вчерашния ми събеседник... Идаме на другия факт сега, с имената и с майчиния език. Да. Когато човек е ограничен, когато човек... му се насажда нещо, той винаги ще направи някаква друга реакция. Самият възродителен процес беше нещо, което беше абсурдно. Може би някой припъляка топката на Сталин или на Съветския съюз, което не е вярно. Възродителен процес има целият 20 век в България. Не само 80-та година, не е изключение. Това не е изключение. Може би Одеве споменах в началото на моя коментар, че в България цифрата на турците в 20 век и на ромите в момента 21 век е интересна тайна. И интересно явление. Да. Григор Шопов се хваля. Документът е в мен. Имам го някъде в архива. Григор Шопов се хваля пред БКП, че е възродил 1,16 милиона турци. Да, това да спомена го това, да. 1,16. Добре, а възродителният процес ти защо? Не беше ли последната, това е чисто технически въпрос, не беше ли последната вълна именно причината за началото на прехода, една от причините за началото на перестройката в България? Тоест, не беше ли някъде 87-8 тогава последната вълна на възродителния процес? Голямата екскурзия, наистина не си спомням коя година беше наистина, 90 и коя беше точно? 89-та година. О, не, 89-та, да, моя грешка, 89-та. Добре, а за този възродителен процес, между другото, тези дни, понеже разговарям с различни събеседници по различни теми и примерно по темата за така наречения паметник на Съветската армия, един от моите събеседници спомена, че всъщност има примери за това как години по-късно, след 9 септември 1944 година, имена, паметници на партизани, на които има турски имена, комунистическата партия в България е изчегъртвала тези имена турски и ги е заменила постмортем, след смъртта, ги е заменила с български имена, така наречени. И също така в архиви с задна дата след смъртта на конкретната личност, т.е. това е нечи баща или майка, баба или дядо, също е променено, постфактум са променени тези имена. Ето за този аспект на възродителния процес и за отношението конкретно към българите с турски имена, към българските турци, към турците в България, ми се иска малко да кажеш няколко думи. Защото това според мен е, светотатство е доста такава, нали, претенциозна дума, но това наистина е абсолютно никакво уважение към родителите, към потомците, предците на някой, който, нали, в днешно време да изчегърташ името на дядо му или баба му, само защото той е, как каза ти за този Кюпчиев ли беше? Кюпчу, който трябва, пък е Кюпчиев, нали? Само защото не е завършвал нов или неф името му.
Затова ми се иска да кажеш няколко думи. Давам ти един конкретен пример от село Гостина, Пловдивско. Да. Госпожа Емел Шакир намери документ от архива в село Гостина, където гостинци, български помаци, турци, мюсюлмани, умират Първата стойна война за България. Да. В село Остина паметникът, който се прави за героите от тези войни, има излишна наредба от окръжно управление тогава на вътрешни работи в Пловдив, да не се записват тези имена заедно с българите. Има ли този документ? Мога да ти го изпратя, не е проблем. Ще го намеря. И просто в самата заповед се препоръчва, се казва, че ще бъде направен нов отделен паметник за тези хора. Няма такова нещо. Разбирате, че има паметници на легените мюсюлмани и турци в Първата стойна война, в Добрич, в Търговище, по селата. Има доста военни мемуари и комплекси, където наистина има легенери. Просто там се личат имената на българските турци и мюсюлмани, които са умрели за България. Там също има и османски турци. Значи не само българските турци умират за България. Много добре знае, че армия над, може би, батальон над 20 000 души участват заедно с България и Османски империя, тогава са съюзници. Умират и османски турци от Турция. От днешната територия на Турция, да, надолу, идват и умират на Добруджанските поля. Този паметник в Остина никога не вижда бял свят с турските имена на легените турци за България. Те умират за България. Те са били лоялни на България. За България. И просто нека да сме реалисти. Български турци нямат сепаратизъм. Те са лоялни граждани. Те са били лоялни поданици на България, на царство България. Те бяха и лоялни граждани на Народна република България. Защото... Да, чувам те. И самото отричане на тези хора не е в интерес на България. Ние бяхме лоялни данъкоплатци. Ние изгубихме данъкоплатци. С прогонването на 350 000 души, ние изгонихме данъкоплатци. С икономическото поробване, след прогонване след 1990 година, България изгуби над 2 милиона данъкоплатци. Това разделение и този антикоризъм не води нищо добро. Не води просто нищо добро за нашата икономика, за нашето бъдещето, за това просто ние да живеем по-спокойно, мирно и справедливо в нашите земи. Добре, а за да се промени това отношение, извън чисто исторически много натоварения разговор за тези 500 века на турско робство, аз наистина днес, докато така планирах разговора с теб, си мислих по този въпрос, дори сега, мисля, че казах и в уводните думи няколко изречения в тази връзка, дори сега, ако седнат двама традиционни българи, татуирали си Левски и Ботев на долната част на краката, на пръстците, рано или късно разговора, извинявай, ще използвам една малко по-силна дума, но ще стигне или до турчулята, или до циганите. И това отношение, то сякаш не е масово, за щастие не е, нали, не знам дали не е доминиращо, но не е 100%-ово. Има и хора, които мислят по различен начин и така нататък, но това отношение е видимо. Знаеш много добре, сигурен съм. И въпросът ми е, ако си съгласен, че има такова отношение, тогава какво би могло да направи обществото ни и какво би трябвало да се направи според теб, именно за да почнем да разсъждаваме в тези категории на гражданската нация, в рамките на която всеки един, който има български паспорт, всеки един, който е български гражданин, той е българин, независимо от това как му завършва името и независимо от това в коя част на България е роден. Дали в Делиурмана, дали в Русе, дали в София, дали в Пловдив, Варна или където и да било другаде. Асене, България трябва да сме по-големи комунисти. Ясно и просто. Какви? Трябва да се освободим от Спас Колевци, защото истерията
завръщането на имената беше наистина много сериозна и много масова. Просто, аз бях свидетел на тези събития. Аз бях тогава в Асеновград и видях мои съседи, мои комшии, мои студенти на тези протести против връщане на имената. Значи, ние трябва да сме по-будни, когато ние трябва да сме с гражданско съзнание, да приемем чуждия като хуманист, като равен със себе си, а не човек, който е втора класа или трета класа човек. Ромът, професор Чирков, беше светувал в световната медицина. Ром, нали? Български ром. Да. Той сам, и никой, той сам, и никой, от, ром. И никой и... от тези патриоти, прощай, че ще прекъсна, но никой от тези патриоти не би се замислил и за секунда, ако му се наложи сърдечно-съдова операция, дали да легне под ножа на професор Чирков. Нито за секунда няма да се замисли, да се двуми. Сигурен съм в това. А сега има един друг парадокс. Европа и целият свят реагираха много адекватно тогава и може би беше и геостратегия и геополитика, световна геополитика, нали, желязна завеса, която беше вдъхновен процес и голямата екскурзия, 84-89 година. Обаче да, Европа и демократичните сили, хуманистите в Европа и хуманистите в България, демократите в България, доста останаха безмълвни, когато Валери Симеонов бъскаше она жричка, а тя е българска гражданка. Тя е български гражданин, този човек, тя работила за България, тя е плащала своите данъци в България и тя идваше, може би, на почивка или да гласува в своята родина. Нейно право, нали? Тя е български гражданин. А той я блъскаше. Колко души реагираха? Това е проблема. Това е проблема да не пристоиме тези неща, да не сме безучастни към тези неща. Значи, явлението Валери Симеонов на границата с бабаити, мутри и омбаши блъскат една жиличка, която е на 70 години. Дерибей. Значи, да, това беше грозно, беше наистина. Трябва да сме по-активни, трябва да сме по-будни, трябва да сме по-съзнателни, по-големи хуманисти. И тези явления като Спас Колев, като това на Валери Симеонов да бъде жена. Няколко пъти го спомена него. Иска ми се да допълниш картината. Той е от тези, които организират протести срещу връщане на имената по това време, 90-та година. Точно, нали? Правил, на Стори Нори. Ти ми припомни този епизод, да, припомни ми този епизод. Малко повече кажи за този процес на връщане на имената. Какво точно се случи и наистина контрапротеста? Може би това е... То не е било контрапротест всъщност. Нали? То си било протест срещу един абсолютно справедлив акт, в крайна сметка. Има един друг факт, който може би малко хора знаят. Доста хора не си върнаха имената. Знаеш ли защо? Не. Защото да имат към тях друг поглед. Да ги приемат като българи, да ги приемат като християни. Много хора не си върнаха имената. Просто само за да имат някакви облаги, за да нямат проблеми с признаване на паспорти, за да нямат проблеми в чужбина, за да могат да познават свободно. Аз познавам такива... Примерно единия от двамата, брата или сестра, няма значение, с турското име, другия с българското име. Познавам такива хора да, и днес. Да, има. Ромите, може би, 40% не си върнаха имената. Не си върнаха имената. И сега, когато един ром или български турчин направи някаква билява в Европа, винага нашите медии ще стъкнат, че той е именно ром или турчин. Етноса, обаче, да. Но когато има успехи, тя не може да изпукне като туркина, българска туркина. Не трябва да изпуква като българска туркина. Това е целият проблем, това е целият разговор. Значи, да, от това започнахме. Не може само, даже мен ми изненада изключително много реакцията на нашия приятел Крис Караджов. Той е чест гост му е в контракоментар. Темата, да, аз и пратих неговия коментар. Той може би насочи темата, може би към това, че ние трябва да падим Нургюл като наша българска шахматистка и тя да се създава от името на България, а не от името на Азербайджан или на Турция. Може би това повлия на неговото решение и на неговото изказване. Аз така се обяснявам, защото определено Крис Караджов е един много голям преподавател. Тук се връщаме към същността. Аз също бих казал, че България, Българското спортно министерство, федерациите, те са няколко там, 4-5 федерации по шах има в България, трябва да направят всичко възможно тя да продължи да се състезава наистина от името и за България.
Сигурен съм, че ако решат азерите, те могат да си го позволят. Нали? Азербайджан, знаем, страна на суровини, газ, петрол и така нататък. Нали? Те могат, вероятно, да спонсорират достатъчно добре всеки един спортист, за да приеме той или тя, независимо, да приеме да състезава под азерски флаг. Турция и Азербайджан, нали, традиционно така бих казал, добри отношения, близки. Турция също не би имала нищо против или под турски флаг, или под азерски флаг на Нургюл да се състезава. Но точно тук струва ми се, аз мисля, че вие с Крис говорите и не го защитавам, защото сме приятели с него и с теб, нали, а говорите за едно и също нещо всъщност. Тя е част от нашата общност, така наречената българи. Ние сме българи, български граждани, независимо от това дали ти си Ерол, аз съм Асен или обратното, ние сме български граждани. Ти живееш в Германия, аз живея в България, но някой ден нещата може да изглеждат по-различно. Нали? И в този смисъл той струва ми се е прав, че тя е преди всичко български граждани. Да, тя е българска туркиня, да, нали, тя е с различно име, Нургюл Салимова, но е Салимова, не е Салим. И в този смисъл тя е част от нашата общност, българите. Може би давам това казва Крис. Уникален пример. Давам ти един уникален пример и част от реалния живот. Великият художник Кристо, той никога не се върна в България. Той не искаше да има контакт с българи. Той избягваше българската общност в чужбина. И нямаше никакви спънки и проблем да го прави това нещо. А другия парадокс е, че Наим Сулейман Оглу, Наим Сулейманов, Наум Шаламанов, като... Наум Шаламанов беше, да, наистина. Той се връщаше десетки пъти в България. Сядаше на масата твои приятели. Беше и на погребението на Иван Абаджиев. Значи, добре, Христо е велик художник. Христо е велик творец. Обаче, той беше обиден на България. Наум, макар че го възродиха, макар че нашата държава да плати над 1 милион долара само и само да може да му продаде спортните права, Наим не беше враждабен към България. Той се връщаше в България. Той сядаше на масата с своите приятели. Той милеше за България. Той милеше за своя роден край. Той се връщаше редовно. Христо Стичков беше на гроба на Наим. Христо Стичков уважаваше. И това е парадокса. Нали, чист българин Христо, той в Европа стана голям. Нали, Наим се връщаше. Да, аз те разбирам какво казваш. Не, разбирам те какво казваш. Тоест, според мен, отново, проблемът опира не до това... Тук се затруднявам, защото ние тръгнахме от отношението на средностатистическото кръчмарско отношение към темата за хората с различен етнос, с различни имена, а се връщаме, въртим и случим, връщаме, и това може би е симптоматично, въртим и случим за отношението на държавата като институция, като, как да го кажа, като някаква абстракция, може би също е подходяща думата, именно към този въпрос. Защото ако всичките тези хора с различни имена бяха приемани като част от българския народ, именно на това ниво, нали, на държавно ниво, да го кажем така, може би нещата щяха да изглеждат по-различни. И за Наим Сулейман Оглу, който беше Наум Шаламанов, или как беше точно, даже не ги помня тези неща, така и за шахматистката Нургюл Салимова. Това ли е казуса? Чакай, момент, спряти звука, между другото. Спряти звука. Сега ще се опитам да го възстановя. Само секунда. За съжаление, техническия проблем, който изведнъж възникна, предполагам, че е въпрос на свързаност, не ни позволява на интернет връзка, не ни позволява да довършим разговора с събеседника тази вечер. Уви, за съжаление, Ерол Доранов не можа да се върне, не може да се върне в разговора. Но, така или иначе, темата според мен е важна, интересна, съществена е по-скоро подходящия термин, не интересна. И аз лично мисля да я продължа в контракоментар, а вярвам, че и вие също така няма да имате нищо против да
продължим с моите събеседници да обсъждаме този въпрос в България, тъй като очевидно най-малкото травмата на възродителния процес, травмата на насилствената смяна на имената не е преболедувана, не е излекувана и нищо не е направено. Негативните последствия от този безумен акт да променяш имената на хиляди, стотици хиляди, ако не стотици, десетки хиляди български граждани, въпреки че чухте от думите на моя събеседник, става дума за 1,16 милиона. Близо, това са 1,160 хиляди български граждани са били възродени по думите на отговорните другари от Комунистическата партия. И именно по тази причина, струва ми се, не можем да си затваряме очите по тази важна тема и да се правим, че тя не съществува. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Аз ви благодаря за това, че бяхте заедно с мен и с моя събеседник. Ще се видим утре с поредния гост в Контракоментар. Бъдете активни. Колкото по-активни сте на канала, толкова повече се увеличава възможността YouTube да предложи съдържанието и на хора, които още не са стигали до Контракоментар. И разбира се, вашата подкрепа, знаете, че е изключително важна и проекта не изчезва благодарение на вашата подкрепа. Тя може да бъде оказана през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията членство в канала, през Revolut или като ползвате другите две възможности, Super Chat и Super Thanks. Super Chat е активна на живо, докато гледате епизодите, а Super Thanks е активна, когато гледате епизодите на запис. Това беше днешния епизод. Благодаря ви, че бяхме заедно. Вижте рекламния спот на Културния център G8, а Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. G8 е център за художествено независимо европейско кино. И веднага след това се разделяме до утре. Ето ги G8. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Благодаря за това, че бяхме заедно. Ще се видим утре с поредния гост и с поредния събеседник. Лека вечер и късмет!